И здравейте хора! Аз съм Драко БГ и с мен е Бара 1. И днес ще играем Clash Royale Clan Battle. И тук имам да се отварям Free Chest. И Mortar Пека. И давай пускай. Ето той. Правилно. Които са карти? Baby Dragon, Arrows, мускетар. Добре. Като задържиш на... Хора, ако някой не знае, като играете, например, в Clan Battle, Емблемата на клана. Картите на съотборник. Ще да бъде много яко. И полезно. и вижте хора, давайте още едно, не съм Ще се опитаме да бъде така, да не ни я докосва. И ни я докосва. Да, ще да, но... Не, тези на коя арена са? Тези са на голяма арена, имат... Давай да не спираме, може и да успеем. Две големи пеки, леле, това ще е супер трудно. Отдялните! Нямаме шанс. Гадост! Тези на коя арена са поддялните? Направо ни отбяха шапките. Много, много, много по-дълго. Хайде, давай да продължим. Аз пък няма да. Направи си нов по-хубав дек, аз ще си видя моя. Ще сложа Spire Goblin на място скелетна армия. Да се сложа ли уичката на място на Minions? Уич на място на Minions не. Ако иска, а сложи си Minion Horde. Да. Minion Horde. На мястото на Minions и... Battle Arm. И мисля... Ще сложа Minion Heart на място на Minions-те. Чуйте хора моя дек. Rage, Inferno, Mirror, Zap, Battle Ram, Hawk Rider, Minions и Baron. Кажете дали това е силен дек, нали ще го кажеш долу в коментарите. А моят е мускетарка, Baby Dragon, Bomber, Hawk Rider, Arrows, Spire Goblin, Rage и Minion Heart. И да видим дали с тези декове ще победим. Да, но имаме шансове. За сега в началото са слаби моите има Балон, Inferno, Rage и Mirror. Какво? Направо ни разкатаха.
По-лесно от твоята страна Minion Heart или Hawk Rider? Да, вече го пуснах лесно. Хайде, Spire Goblin пускам. Давай, хайде. Няма шанс, взеха ни колата. Как се чуят горелка? Пак. Но аз пък имам Spire Goblin. Чакай, не е сигурно нещо.